Здравейте, приключенци! С вас е Марто от The Adventures Guidebook и днес ще ви разкажа как да изберете първата си дъска. Изборът на първа дъска е изключително важен момент при всеки един начинаещ сноубордист, защото с нея вие ще имате първият допир до този спорт. Ако изберете нещо, което ви е неудобно или не ви е приятно да ползвате, най-вероятно ще се откажете доста бързо. Първото нещо, за което искам да ви обърна внимание, това са различните видове дъски. Имаме три вида дъски, това са All Mountain, Freeride и Freestyle. All Mountain дъските са изключително подходящи за начинаещи, които все още не са решили към какъв стил на каране искат да се насочат. Те стават за всичко от каране в дълбок сняг извън пистата, до каране на уреди в парка и също така спускане по пистата. Фристайл дъските са специално проектирани за каране в паркове и правене на различни трикове с тях, а фрирайд дъските са направени специфично за каране в извън пистови терени, където може да срещнете дълбок сняг. Трите неща, за които трябва да внимавате, когато избирате своята първа дъска, това са размерът, флексът и профилът на дъската. Размерът на дъската се определя от вашите килограми и височина. В повечето случаи размерът на дъската бива между брадичката и носът ви, като по-късите дъски са по-подходящи за начинаещи, понеже са по-лесни за маневриране и учене на завои, докато по-дългите дъски са по-подходящи за средно напреднали карачи, които търсят по-голям контрол върху самата дъска. Килограмите са от голямо значение при избора на размера на вашия сноуборд. Всички марки предлагат скала, по която можете да се ориентирате и да изберете лесно кой размер дъска е подходяща за вашите килограми. Докато сме на темата за размерите, искам да обърна внимание за wide дъските, или още по-познати като по-широките дъски. За хора, които са с крак над 44 и 45 номер, е хубаво да помислите за една такава дъска, понеже това ще елиминира стърчението на пръстите и петите от самата дъска и по този начин няма да закачате при завои на преден и на заден кант. Вторият фактор, който трябва да съобразите, когато избирате своята дъска, това е профилът. Профилите са 4 на брой и те биват кембър, рокър, флат и хибрид. Кембър дъските се познават по специфичната извивка, която образуват, когато ги поставите на равна повърхност. Те са подходящи за по-напреднали карачи, които търсят агресивност и контрол при каране. И не са препоръчителни за начинаещи. Рокър дъските имат точно обратната извивка на кембърите. Те са леко повдигнати в двата края, което прощава много от първоначалните грешки на начинаещите с презакантването и грешното разпределение на тежестта. Флат дъските са с изцяло плоска база, която ляга плътно на снега и комбинира по-малко от качествата на рокър и кембър профилите. Отново е подходяща за начинаещи и хора, които се ориентират към фристайл и карането в парк, но със сигурност няма да простят толкова лесно грешките на начинаещите. Последният вид профили са хибридните. Те биват смесица от кембър, рокър и флат профили, като се опитват да вземат най-доброто от всички тях. Доста популярни в момента и често срещани, те са изключително подходящи за карачи, които все още не са открили своя собствен стил на каране. Третият и последен фактор, когато избирате своята дъска, това е каква твърдост или флекс да има тя. Флексът се измерва по скала от 1 до 10, като 1 биват най-меките, а 10 най-твърдите дъски. Ако сте начинаещ или средно напреднал карач, е препоръчително да изберете дъска, която е с среден флекс. Те са достатъчно комфортни за каране и въпреки това ще простят по-голямата част от грешките, които правите. Ако сте по-напреднал карач, тогава със сигурност по-твърдите дъски ще са по-подходящи за вас, където ще имате по-голям контрол и скорост. Последното нещо, на което искам да обърна внимание, това е начинът, по който ще се монтират автоматите върху самата дъска. Има три различни начина на монтиране на автоматите. Това са каналната система на Бъртън, 3D болтовете пак на Бъртън
и класическата система за монтиране с 4 болта. Когато избирате дъска, имайте идея и какви автомати ще изберете в бъдеще, защото на дъска с канална система не можете да монтирате нормален автомат с болтове, както и обратното. Благодаря ви, че гледахте нашето видео на тема как да избера своята първа дъска. Другата седмица ще ви покажа как да изберете обувки и автомати към дъската, която вече, надявам се, сте си купили. Следете нашата страница за повече информация.